Здравейте, аз съм Мариана Векилска, вие сте с България в 60 минути в сряда, 6 юли. Ден белязан от жестоката катастрофа, която стана малко преди полунощ. Инцидент, при който заради безразсъдно, нагло и безотговорно поведение на пътя загинаха две млади жени. Невинни жертви, които просто са били на неподходящото място и това им е струвало живота. Инцидент, олицетворяващ начина, по който функционира живота на всички ни изобщо. Позволявам си този коментар като дългогодишен журналист. Катастрофа, която е симптом, тя е резултат на това, че по улиците ни е в сила законът на джунглата. Всеки може да си позволи всичко. Да кара яростно, както го определя, без книжка, с 45 нарушения в досието си. Нито е за първи път, нито е за последен. В друга част на България също днес хванаха пиян шофьор без книжка и без номера на колата. А онзи ден, 15 годишен, очевидно също без книжка, блъсна и уби 83 годишна жена в Кърджали. И така ще е, докато властта в България от години продължава да се занимава единствено със себе си. До такава степен, че превръща съществуването си в самоцелно и безмислено. Паралелно на нашето. Последната информация по разследването на инцидента от снощи очаквайте след малко. Освен в София, по този печален повод, днес отиваме също и в Благоевград, за да разказваме още истории. Село Карайсен, Велико Търново, Крупник, Варна, Пловдив, Карлово, Пазарджик, също парк Бачиново и село Базън. А наживо предавате и Шесали, Дани Цекова, Зорница Илиева, Ники Решинов, Деси Малинова и Ралица Маринова, първо към Айше, Зори, Дани и Ники. Здравейте, Айше, към теб. Здравей, Мариана. Ние се намираме в квартал Лозенец, на мястото, където се открива извършителят на катастрофата, още за причините за инцидента и дали ще бъде изведен в близките минути, ще видим след малко в предаването. Зори, да чуем твоята тема днес. Зори, дали чуваш? Здравейте от Велико Търново. Включвам се от едно изключително неврологично събитие, протест на жителите на Павликенското село Карайсен, които сега затварят и пускат поетапно в час пик едно от най-оживените кръстовища на главния път София-Варна в Велико Търново. Защо хората протестират? След малко. Зори, прибери се и стегли се от улицата, защото очевидно човек във всеки един момент е в опасност, когато е на пътя или близо до него. Дани, към теб. Здравей, Мариана. Намирам се на мястото с една от най-красивите гледки във Варна, паметника на спирка почивка, освен че е много красиво, много топло днес е и по-чисто. Защо е така? Разказваме след малко. Променяме наистина обстановката, в която живеем, с наша помощ и с това се гордеем ние, България в 60 минути. Ники, ти какво ще ни разкажеш днес? Нещо за душата? Здравейте от мен. Днес в няколкото пловдивски минути ще разкажем една интересна история. За дългия път от бункерите и бомбоубежищата в Украйна на един музикален инструмент, подходящ за йога практики, пътят му до Пловдив е интересен. Какъв е той, ще разберете по-късно. Благодаря ви, колеги, и започваме. И така, извършителят на тежката катастрофа с нощи в София е задържан. Загинаха две пешеходки на 22 и на 26 години. Георги Семерджиев се казва. Той заловен е при спецакция на СДВР и сектор Кобра. Припомням, че инцидентът стана около 23 часа на кръстовището на булевард Черни връх и булевард Арсеналски в центъра на София. Черен джип минава на червено, удря такси, което правя ляв завой. Блъска се в асансьора на метростанцията, разцепва се на две и едната половина на джипа помита двете момичета от тротуара, които загиват на място, за наше най-голямо съжаление. Шофьорът избягва. Включваме на живо Айше Сали с последната известна информация. Айше.
Здравей, Мариана. Ние се намираме в квартал Лозенец, където около 1:30 на обяд е установен извършителят на катастрофата, след която загинаха двете жени, именно Георги Семерджиев. Разпитите тук на място продължават. Предстои той да бъде изведен от апартамента, където се е укривал. До този момент знаем, че мястото, където той се укрива, всъщност е място, където самият той не е регистриран. По последна информация разбрахме, че тук е и един от свидетелите на происшествието, но тъй като не е навършил пълнолетие, разследващите не помолиха да не го снимаме и да не му задаваме въпроси. Отцепен е и районът на инцидента, който е в близост до булевард Черни връх и булевард Арсеналски. Там все още можем да видим смачкания асансьор, отцепения район. Мястото, по което се преминава в Подлеза, също е отцепено. Ето и последната информация на разследващите. Установено е, че водача на автомобила е напуснал произшествието и в тази връзка още в ранните часове на настоящото денонощие са предприети незабавни оперативно-издирвателни мероприятия за установяване на лицето и благодарение на добрата координация между СДВР, Национално следствие и прокуратура, към настоящия момент лицето е установено на адрес, на който то официално не е регистрирано. Имам информация, че има още един пътник, евентуално в автомобила, но когато бъде установен, ще получите информация. Позволява ли се да шофира и друг път автомобил под влияние на наркотици? Не ли му е взета книжката за това? Доколкото ми е известно, да. За това ли му е взета книжката? За употреба на наркотици под влияние? Не мога да коментирам на този етап, но книжката му е взета. Сега първо нямам право да изнасям детална информация по случая, но в момента лицето беше вътре при влизането. Беше, бих могъл да кажа, в не съвсем адекватно състояние. Надявам се в най-кратки срокове, които не може да са ден-два, защото предстоят много сложни експертизи, но те ще бъдат назначени своевременно, да приключим успешно това разследване. Успешно означава да установим обективната истина. Ние не сме предубедени към лицето Георги Семерджиев. Търсим всички, които... Ние търсим свидетели, очевидци, търсим и хора, които евентуално са били негови спътници в МПС-та. Всички, които са били свидетели на този инцидент, нека не се страхуват, а да отидат и да дадат своите показания, за да помогнат на това справедливостта да възтържествува и да има поне частично възмездие за загубените два живота, млади живота и наказание за това жестоко деяние и безотговорно. Ще искам да те попитам и за спътника на шофьора. Официално беше потвърдено, че има такъв. Излезе информация, че жена, казваш, че е под 18 години, момиче е явно. Но така ли? Има ли официална информация повече за това? По отношение на това, дали свидетелят, който е тук в апартамента, е мъж или жена и дали това е всъщност човека, който е придружавал Георги Семерджиев, няма информация, но това, което потвърди през последните минути министърът на вътрешните работи Бойко Рашков е, че жената, която е пътувала заедно с него, също е идентифицирана. А въпросът, който днес всички си задаваха и в социалните мрежи и навсякъде е как може човек, който има над 50 нарушения, човек, който все пак е добре известен на следствието и на Министерството на вътрешните работи да продължава да кара така безговорно по пътя и да извърши това, което доведе до трагичния инцидент. Да припомним отново, че той е карал без книжка, карал и с фалшиви номера и има над 50 нарушения. Освен двете жени, които загинаха на място, пострада и таксиметров шофьор, който също беше ударен, но той е с фрактура на главата. Именно по тази причина след малко таксиметрови шофьори в знак на протест ще блокират мястото на инцидент. Да. Ще има протест. Наистина, освен таксиметрови шофьори, мисля, че за 6 беше обявен протеста, ще има и граждани, които не могат да приемат тази действителност, която продължаваме да живеем толкова години. И всъщност още по-фрапираща става ситуацията и случая, освен всички нарушения, които има извършителя и от това, че в колата си той е имал палки и сини лампи открити. Представете си така с какво самочувствие и с каква наглост този човек се е вихрил по пътищата на България. Благодаря ти, Айше. Продължаваме да следим случая. Очаквайте най-новата информация в новините. По света и у нас в 6 и после в 8. Продължаваме с
нашия си план график в предаването. Започва подаването на молби за отпускане на помощи за отопление в цяла България. Очаква се около 300 000 семейства да бъдат подпомогнати за период от 5 месеца. Повишаването на пенсиите от 1 юли ще се има предвид при определенето на критериите за отпускане на такава помощ и няма да е пречка за възрастните хора. Още по темата вижте в репортажа на Йорданка Бакалска. Евдокия Кирова получава 5 поредни години помощ за отопление. С парите си закупува около 4 кубика дърва, с които да изкара студените месеци. Сега смята отново да подаде молба за подпомагане, защото без финансовата подкрепа трудно би се справила с високите разходи за отопление. Но аз съм с минимална пенсия, 370 за сега. И така, и да ви кажа, не мога да се оплача, че закъсвам. Не мога. Което си е самата истина. И това, тази помощ, която ми се дава за отопление, много добре. И съм доволна. Успявате ли само благодарение на тази помощ да изкарате зимата или се налага допълнително и вие да купувате дърва? Не, не купувам повече от това, което в началото купувам. И малко икономии, все пак. Аз хода сутрин непременно отивам на кафе. През това време печката ми е заредена, но не я паля от икономична гледна точка. Подобно на Евдокия, между 100 и 130 души от Крупник всяка година получават енергийна помощ. Най-често това са възрастни хора с ниски доходи или пък млади, останали без работа. Всички са доволни, защото миналата година мисля, че беше някъде около 600 лева. И знаете ли, бързат веднага, като вземат паричките, да си закупат и дърва. Почват вече въпросите към фирмите. Имаме такива местни дърводобиващи фирми. Обръщаме се и към тях за помощ. За улеснение на местните, веднъж седмично в селото идва служител на социално подпомагане, който помага на хората да попълнят документите за кандидатстване и така не им се налага да пътуват до дирекцията в Симитли. Право на помощ за отопление имат хора, на които месечният доход за последните 6 месеца е по-нисък от индивидуално определената граница съобразно възрастта, семейното положение или здравословно състояние. А молбите се приемат до края на октомври. Размерът на подпомагането все още не е определен, но от Социалното министерство казаха, че сумата ще бъде по-висока, за да се компенсира поскъпването на електроенергията и на твърдото гориво. В този час жители на Павликенското село Караисен протестират на едно от възловите кръгови във Велико Търново, което е и част от главния път София-Варна. Причината това е безводието в селото, заради което поредно лято хората там имат вода само по няколко часа на ден. Обикновено причината е старата водопреносна мрежа, но не и този път. В селото тя беше напълно подновена, но оказва се и това не е достатъчно, за да потече вода от чешмите, тъй като водният дебит пък е недостатъчен. Както вече сме ви разказвали, България в 60 минути този проблем засяга жителите на още няколко села в общината. Зорница Илиева сега е при протестиращите. Зори, здравей! Здравей, Мариана! Проблема е изключително сериозен. Жителите са, защото всъщност те в момента нямат никаква вода. От 2 юни до сега и хора са много... Всичко това на фона на чисто новия водопровод до тяхното село и за капак и за резултат те нямат вода, ама вече никаква, не само на режим. Така ли? Да. Кога ня... От 10 дена. И как ти беше? Селска чешма има до дома, че от нея ще вземам. Добре. Да попитаме сега организаторите. Организаторите, кажете вие. Казвам се Иван Иванов, адвокат съм. Живея в родом съм от това село. Живея в селото 2-3 дни минимум през седмицата. В селото от 2 юни до днешна дата 6 юли няма питейна вода и вода за битови нужди. Организирахте този на какво се надявате? Надявам на взаимодействие и помощ от всички държавни власти. Направихме подписка по закон за участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление. 250 човека от селото се подписаха. Тази подписка внесохме в КЕВР, като искаме да се направи проверка, защо след извършен ремонт, подмяна на тръбопроводите, водопроводите в селото за 400 000 лева, отново има режим. Точно. Сега обаче ще дадем думата. Записахме днес по-рано на Яни, който е отговорен за този ремонт. Парите по проекта са усвоени. Общината си е свършила работата. Вижте какво каза той.
Карайсен е с подменена водопроводна мрежа на 85%. За съжаление обаче, самото дренажно находище на селото е много старо. И проблема идва от недостатъчния дебит в находищите. Помолили сме ВИК Йовковци, откликнаха, правиха пробни сондажи. За съжаление, качеството на водата от пробните сондажи не отговаря на нормите за питейни нужди. В момента с тяхно съдействие и с наша помощ се изчистват едни стари зидани дренажни кладенци в близост до помпената станция, където качеството на водата е добро, но за съжаление дебита все още не може да се измери. От един месец съм провел среща с директора на Напоителни системи АД, София, после с директора на Дунавски район, Плевен. И с тяхно съдействие и с съдействието на част от земеделските стопани сме сключили договор за напояване, за да се напълни напоителния канал от язовир Александър Стамбулийски. Това косвено ще подобри много оросяването на тези дренажни кладенци. Радващото е, че вече е пуснат Никюбски канал и до 10 на дена ще стигне водата до Лисичери. Веднага след това прехвърлят Горен Ляв Баташки, след още две седмици да достигне до село Карайсен. Но се надявам на малко от малко режима в тези сухи и горещи месеци да бъде по-либерален. Тук по време на интервюто с кмета видяхте, че отсекате му обградиха за плакат. Хората много недоволни и дори са оплашени, защото кажете вие от кога нямате вода и какво ще се случи сега. 10-11 дена в момента сме говорили и с медицински лица, селото ще пламне в епидемия. Лошото е, че всъщност на ход в момента е държавата. Няма какво да коментираме и да губим ефирно време, кой би могъл в държавата да вземе бързи адекватни. Хората наистина затвориха едно кръстовище. Аз беше опасно за живота и за здравето ни. Освен това да кажа с организатора, че нямаше никаква търпимост от шофьорите в момента, в който затворихме през пешеходната пътека. Пътя такива клаксони и такива неща отваме, че се наложи да бъде прекратен и ние да дойдем тук. Така че протестите ще продължат и сега на ход е държавата, каквото и да означава това за хората в Карайсен. Да. Няма толерантност, разбира се. Уморени сме всички ние, от която и страна на барикадата да се намираме. Уморени сме от постоянно повтарящи се едни и същи проблеми, които белязват не само ежедневието ни, белязват животите ни. Всички тези сюжети свидетелстват точно за това. А държавата я няма. Държавата я няма от години. Държавата е заета с политически боричкания, с борби за надмощие между политическите партии, с караници, с нежелание да се стигне до единство и управление такова, каквото заслужаваме всички ние, за да живеем в нормална, цивилизована действителност. Сега обаче следва една положителна история, положителен сюжет. Най-общо казано е, че има проблем с извозването на отпадъците на едно място в България. Дават ни сигнал на нас и БНТ в лицето на България в 60 минути променя ситуацията. Ето така помагаме ние. Сега конкретиката на нещата. Почти две седмици отпадъците от парка до Варненския квартал Бриз не са се извозвали и тогава хората ни сигнализираха, че кошчетата преливат. Общината първоначално съобщава, че е наложила глоби на сметосъбиращите фирми, но за този район това не се оказва от особена полза. Няма. И когато БНТ България в 60 минути отправи запитване към общината относно реда за почистване на квартала Бриз, ефект имаше. Как изглежда днес едно от най-обичаните места за спорт и разходки и мястото с една изключителна, наистина прекрасна гледка към морето, Даниела Цекова предава на живо и ни показва. Дани, здравей! Здравей, Мариана! Точно така, на едно от най-красивите места сме. Ако се качите по всички тези 302 стълби нагоре, всъщност надморската височина там е цели 95 метра. Стълбите се казва стълбите на победителите. Победители са тези, които идват всеки ден в тази обстановка тук. Преди беше наистина мръсно, кошчетата преливаха. Победители са, защото и те си почистват, когато могат и гледат да не замърсяват. Сега ще покажа едно от кошчетата,
пътищата, да видите как действително след нашия сигнал, ето всичко тук е изчистено, така изглеждат всички кошчета тук, но хората са недоволни от това, всъщност, че навсякъде е обрасло и с трева. Притесняват се, тъй като в последните дни във Варна има сигнали за бум на змии. Другото, което е наистина болка на тези, които изкачват и спортуват по стъпалата, е, че те бавно, но сигурно се рушат и това всъщност им създава огромни проблеми при бързото изкачване. Сега ви предлагам да видим какво казаха днес хората, които се престрашиха в най-голямата жега да изкачват стъпалата и да ни говорят. Понякога кошчета са препълнени, т.е. не се изхвърлят отпадъците. Понякога се правят кампании, които са на доброволни начала, за това да се изчисти около градинките, около местата, където има боклуци и се получава много приятно, много чисто място, но това е много хубаво място. За съжаление, доста се строи. Има много съмнителни строежи тук долу. Това може да се превърне в някакви места за спортуване, някакви игрища, защото е доста подходящо за малка градинка, тип паркче. Почистват от време на време, даже и сега имаше тук едни хора, които почистваха. От друга страна те много и не цапат, защото повечето хора го ползват тук за спорт. Има и такива, които цапат. За съжаление, аз съм от Варна. В последните, може би, 10 години поддръжката, то се вижда, е замряла. И дори не съм и забелязала да се режат и да се подкастрят от време на време клони на дървета. Има, както сте чули вече във Варна, нападения от змии, кърлежи. Предполагам и тук трябва да се внимава. С отпадъците как? С отпадъците. Сега в момента е чисто, но примерно аз последните 2 седмици съм всеки ден тук по едно и също време. Вчера беше ужасно. Кошчета приливаха, всичко беше изкарано, имаше всякакви неща. Стълбите почват да се рушат и просто трябва да се поддържа. Няма нужда да се подобрява, според мен. Но трябва да се поддържа, защото очевидно е почнало да се руши. И ще се превърне в разруха. Какво е чувството да се спортува тук с такава прекрасна гледка към морето? Ами, чувството е божествено. Усещаш връзката между небето, земята, между човека. Виждате, че мястото наистина е зареждащо. Трябва да кажа обаче, че днес получихме отговор от дирекция екология и опазване на околната среда в община Варна, в което становище се казва, че тротуари и кошчета се чистят всеки ден, контейнерите два пъти сутрин и късно вечер и 12 служители конкретно отговарят за този район. Мариана, показахме ти красивата гледка, но понеже днес е от всички лоши новини, много ми се иска да завършим с деня на целувката. Трябва да поздравим всички хора, които обичаме. Не мога да ти направя сърчеце, но мога да ти изпратя въздушна целувка от целия ни екип във Варна. Дани, благодаря и аз ви пращам и въздушна целувка и искрената си обич към всички вас от БНТ Варна. Благодаря за това пряко включване. Беше наистина слънчев лъч в поредицата от новини, които днес наистина ни натъжават. Ето какви истории още разказваме днес до края на България в 60 минути. Програма на Спортното министерство осигурява участие на млади хора в творческа фотографска работилница. Къде се намира едно от най-старите дървета у нас? Чинар на 1053 години и неговата история. А сега ще ви разкажем историята на един музикален инструмент и неговия дълъг път от размирна Украина до Пловдив. Струмок се казва той и в буквален превод от украински означава поток. Така е кръстен, защото наподобява звуците на поточе. Инструментът се използва при релаксиращите практики на йога. Преподавателката от Пловдив Лана Петкова и единственият такъв в България. Как е стигнал обаче той до тук и до Лана? Повече сега ще ни разкаже репортерът ни Ники Ришинов, който се включва на живо. Ники, здравей!
Здравей, Мариана. Бързам да ти покажа, както и каза ти, ето този стромок. След малко ще се убедят нашите зрители, че неговите звуци наистина са като един кристален планински ручей. Бързам обаче да го върна в ръцете на неговият духовен пазител, а йога преподавателят Лана Петкова от Пловдив, за да ни разкажете, Лана, за неговата впечатляваща история. Един музикален инструмент може да извърви един дълъг път. Да, благодаря ви за поканата. Това наистина е едно удивително творение на украинския майстор Андрій Курдюков. И забележително е следното. Този инструмент попада при мен заради войната. Една жена го носи от Украина, своя си струмок и провежда звукотерапия в тази прекрасна зала с удивителна акустика, което изключително ме впечатлява. И аз се опитвам да разбера дали тя може да ми го остави, продаде, подари, при което тя изрично казва, не, не може. Това е условие на майстора. Трябва да му се обадиш лично и той тогава може да прецени дали си избран да го притежаваш. И наистина пристраших се да го направя вече към края на април, когато поне в Киев стана малко по-спокойно. Той живее в Киев, този човек. И научих една абсолютно удивителна история. Говорих ми повече от един час с Андрій. Всъщност, за да запази своята работилница, той разделя още и февруари месец на няколко места самите инструменти, материалите, чертежите. Разработва този инструмент в продължение на 10 години. Това е неговата мечта, неговата любов, водата и звуците на водата. И след като ги разделя тия работилници, остава да живее много близо до село Буча. Нали, познато вече в целия свят с страшните събития. Неговото малко селце близо до Буча оцелява единствено заради трудния релеф на местността и там не минава войската. И затова вече успява, накрая ми казва, ами аз ще се постарая да почна да работя. Ще събера работилницата отново на едно място. Имаш шанс да го имаш. Защото сте избрана. Ами явно по някакъв начин той иска инструментите да бъдат използвани, не да лежат на рафтовите и да красят музеите. Имаме въпрос от Мариана, която знаем, че също е докосната и избрана от йога практиките. Слушаме. Така и преди да съм чула още звука на този музикален инструмент, вече провокирахте интереса ми. Аз също би го използвала. Но въпросът ми не е свързан с това. Той е свързан с историята на самата Лана. Понеже чухме Лана Петкова, звучи съвсем българско. Но рускиня ли е тя? Украинка ли е? А може би е бесарабска българка? Кажи за нея няколко думи. От колко време е в България? В Пловдив Лана е безспорно много популярно и обичано име, но ще кажем, разбира се, и на нашите зрители. Лана е украинка, която от много години живее в Пловдив и в България. Популяризира навред духовните практики, начина на живота с йога. Тя всъщност е от град Харков, нали така? От Харков съм, да. Нека обаче да покажем този наистина звука на това съвършено, много символно изобретение. Виждате цветето на живота. Да, това е цветето на вечния живот. Ами нека да се опитам и да го чуя. Дано се чува добре. Впечатляващ е този звук, наистина. Наистина е впечатляващ. Ако човек затвори очи... Мариана, успява ли нашето планинско ручейче да стигне до Студио 6 в София? Стига и през Студио 6 стига до цяла България. Ако човек затвори очи, наистина би могъл да се обърка дали е в йога зала на закрито или пък е някъде сред природата. Точно това щях да те помоля сега да демонстрираме на нашите зрители. Аз ще затворя очи и дано да не заспя право в нашия ефир.
Наистина човек има чувството, че върху него всеки момент може да се излее вода и да бъде докоснат от наистина кристалната сила и чистота на водата. Лана, благодаря ви за тази среща с този. Как беше неговото украинско име? Струмок. Струмок. А това е всъщност уред за релаксация. Разбира се, и звукотерапия, и тя се провежда по специален начин, но така като малък анонс, надявам се да заинтригувам и вашите зрители. Успяхме, благодаря ви. Изненадващо е наистина как подобни музикални инструменти са по-типични за Далечния изток, за Азия. Даже ми казват тук колеги, че има индиански подобен музикален инструмент, който се казва ловец на дъжд. Изненадващо е как в Украина имат нещо подобно и е възхитително. Наистина благодарим за покоя, който получихме в душите си, поне за малко. Надявам се да има повод и за повече. Сега ще ви разкажем за едни млади музикални таланти. Това е 16-годишната Даниилиева и 20-годишният Емил Алджунейт. Те ще бъдат най-младите изпълнители в националния конкурс Бургас и морето. Този легендарен форум. По традиция в конкурса заявка подават най-талантливите автори на песни, които работят с изключително дъровити изпълнители съответно. Станислава Христозова и операторът Цветан Цанков ни срещат сега с Дани и Семил. Любовта на Дани към музиката още от малка. От втори клас е започнал да участва в различни национални и международни конкурси. Спечелил е десетки отличия и награди, но мечтата е била да стъпи на бляскавата сцена на Бургас и морето. Заедно с Емил ще представят песента «Не те забравям». Музика е аранжимент на Евтим Чакъров, текст на Красимир Трифонов. От цялата страна са избрани само 12 и ние сме благодарни, че нашата песен беше избрана, защото сме, може би, най-младите участници и нямаме толкова опит. Ти беше моето море и ми се случи. Песента е невероятна, тя носи едно морско небрежие, небрежност. Една нежност, една красота, едно вълнение. Текстът на песента докоснал младите изпълнители още в самото начало. За да го разучат, те прекарали няколко безсънни нощи. Вече четвърти месец репетират в Карлово. Трудното, което беше, е, че не сме били дует допреди и трябваше да се съчетаем някак. Една песен има идеята да разказва, има идеята да говори и съответно да може да обединява. Аз смятам, че музиката обединява, независимо каква е, българска или чуждестранна. Изпълнителите споделиха, че отличията, които са получили до момента, са несравними с вълнението, което очаква да преживеят на сцената на Летния театър Бургас. На сцената на Бургас и морето са излизали невероятни български легендарни артисти. Факта, че ние на тази крехка възраст, която сме, ще имаме възможността да пеем на тази същата сцена, е нещо голямо. Мечтая да се развивам в тази сфера и сцената на Бургас и морето определено ще ми даде този старт като изпълнител на българската сцена. Вече започна популяризиране на песните на 12-те финалисти в YouTube и социалните мрежи. От средата на юни всеки, който желае, ще може да гласува за тази, която харесва. А самият фестивал ще се проведе на 30 юли. А младежи от Пазарджик участваха в творческа фотографска работилница по програма на Министерството на младежта и спорта. Така в продължение на 2 дни, момичетата и момчетата, които се вълнуват от фотографията, получиха ценни уроци от професионални фотографи. Репортерът ни Велич Качева и операторът Павел Гълъбов също бяха там. Любовта към фотоапарата и снимането събра младежи във фотографска работилница, организирана в рамките на инициативата Фотомомент, част от Националната програма за младежта. Участниците в работилницата прекараха 2 дни във фотографско студио, където освояваха тънкостите в снимането. С особен интерес в заниманията се включи Стилян Мурджов, който смята да превърне фотографията в своя професия. Успях да науча и не само и за техниката, но и за комуникацията между хората, за позирането, за самия процес малко, как се разчупва леда между така модела и фотограф. Обичам контакта между хората, обичам когато дам нещо от себе си и те го харесат, видят се себе, колко съм красив и колко хубаво, в какъв момент си хванал, и това винаги ме изпълва с удоволствие. И затова за мен фотографията е вероятно, че никога няма да ми омръзне, просто
заради тази социалния аспект на самото изкуство. Сред младежите бе и 19-годишната Мария, която съвсем скоро ще замине за Милано, където ще учи международна икономика, но фотографията също я привлича. Много е готино всички неща, които създаваме, които се занимаваме, които учим заедно, са просто невероятни. Сашо и Вили са страхотни, разказват ни толкова много неща, запознават ни със своя опит, тъй като, за съжаление, според мен много професионалисти избягват да споделят тайните, а те правят точно обратното, с което не мисля, че те губят, а напротив създават млади хора, които им харесват това, което правят и се споделя любовта от снимането, което е нещо невероятно. Александър Иванов е един от опитните фотографи в Пазарджик и не пести ценните си съвети към младежите. Най-важно е човека, който снима, а не техниката. Техниката, дори и с най-старата техника, произведена преди 100 години, можеш да направиш едно изображение, което, когато знаеш и можеш да снимаш, съобразно с най-модерната техника, която има в момента, и един не знаеш човек. Заедно с Александър преподава и Вили Тодорова. А двамата преди дни се завърнаха от Мароко, където бяха избрани да представят България на международен фестивал, заедно с още петима свои колеги от цялата страна. След малко включваме на живо Деси Малинова и Ралица Маринова. Да видим темите им днес. Здравейте, Деси, към теб най-напред. Здравей, Мариана. Ще си говорим за патиците в Благоевградското езеро Бачино и въобще за екологията. Колко е важно да се съобразяваме всички ние в биоразнообразието и как да се съобразяваме и да си пазим всичко, което е около нас. Рали, към теб. Здравей, Мариана. Етнофестивал ще събере тази неделя над 400 самодейци в русенското село Базън. Подробности за събитието ще научите от прякото ни включване след малко. Благодаря ви и направо към Деси Малинова. С малка предистория, преди време ви показахме как в Благоевградския парк Бачиново насърчават и се грижат за биоразнообразието. Имаше лоша причина избитите диви патици в езерото. Сега обаче отново се налага в езерото да бъдат пуснати спешно нови женски екземпляри от вида дива зеленоглава патица. А защо? Каква е причината за тези нови попълнения? Ще научим от Деси. Деси? Да, Мариана, защото е нарушено биоразнообразието и половото съотношение. Тоест останали са само мъжки екземпляри, а трябва да има и женски. Нормално е. Мисля си за екологията, за това, което говорим непрекъснато и навсякъде. Всъщност това е една биологична наука, която се занимава с взаимоотношението на организмите с околната среда и ролята на това взаимоотношение за самите нас и за самите тях. Тоест трябва да живеем в симбиоза. Трябва да има биоразнообразие и да се грижим за него. Ето тук се намесват специалистите, за да осигурят тези женски екземпляри, за да има не само мъжки екземпляри в това красиво езеро, което се посещава не само от благоевградчани, но и от много-много хора, които идват тук на почивка. Господин Василев ще ни каже от Ловно-рибарското дружество Сокол каква е основната мотивация да се докара, да се намерят още женски екземпляри. Сега първо искам да кажа, за да има присъствие на полудивата зеленоглава патица в това езеро, да съвместителства с човека, присъствието на човека, показва, че не е нарушено екологичното равновесие в това езеро. Години наред ние разселваме полудива зелена патица в това езеро. Но тази пролет, както знаят всички, няколко пъти сме го отчитали по медиите. Да, и ние го отразихме. Че бяха застреляни, убити, може би с въздушна пушка, около 20 патици. И в тази връзка, при честване на 110 годишнината на нашето ловно сдружение Сокол 911, присъствието на председател инженер Василев... Бяха осигурени. Да, бяха осигурени. Той по ангажимент пред кмета и пред общината да осигури още патици. Това се случи бяха... февруари месец, края на февруари. Края на февруари, точно така. Доставиха с превоз на националното сдружение
някъде около 40 до 50 патици. Да, обаче прекъсвам ви, господин Василев, защото ето нашия оператор сега показва и тези хранилки, където се и гнездат и показва гнездилките. Където спът през нощта. Там имаше много женски. Оказва се, че всъщност през тези месеци, които са изминали, тези женски малко или много са мигрирали. Така ли? Не само голяма част от тях мигрираха, но една част бяха убити от мъжките екземпляри, тъй като тогава се случи, така че повече мъжки бяха и беше нарушено равновесието между популацията мъжки и женски, което не трябва да се допуска. Тя сама си така патицата, обикновено две женски, един мъжки екземпляр, а тук се получи така, че на една женска по 3-4 мъжки. При това положение една част бяха прогонени, друга част бяха убити. Ето сега нашия оператор Методи показва чисто новите, които дойдоха попълнения. Всъщност те са от 2 дни, затова все още се движат на ято. Това са на група и се виждат, че са повече женските екземпляри. Това са новото попълнение, което ни предостави Националното сдружение преди 2 дни. Освен тази намеса, за която споменахме, наистина беше много нелепа и жестока, мога да кажа, с човешката намеса. Примерно тези водни колета по някакъв начин притесняват ли ги или хората притесняваме ли ги ние? Не, не. Поради това, че това е полудива зеленоглава патица, тя е свикнала, по принцип, затова се казва и затова се произвежда в производствени стопанства полудива зеленоглава патица. При човешкото присъствие не я притеснява, само да няма набези, да се хвърлят камъни, предмети, които да ги прогонат. И да. Също така не е за препоръчване да се дава храна като пуканки и други неща, тъй като фирмата, която стопанисва езерото, осигурила специализиран фураж зърно и така нататък, и те се подкранват при на определен час и при определени условия. Точно това искахме да уточним. Не, че не се прави. Прави се от посетителите, хранят ги с семки, с ядки, но не е желателно, нали? Не е желателно, тъй като някога в самата храна, която им предоставят, ще попаднат и неща, които не са подходящи за сах, особено пуканките, които са осолени. И така нататък специалистите, ветеринарите, лекари се произнасят, че не е желателно и не е правилно да се хранят с неща, които не са определени, тъй като в производствени стопанства се хранят с специализиран фураж, гранули и така нататък, зърно. И това първо от здравословна гледна точка не трябва да се... За тях, да. За не, тях. Добре, а и за нас, за да може да им се любуваме и да им се наслаждаваме. Ето показваме тези, които са чисто нови в езерото, но да очакваме ли още? Още е попълнение, защото езерото е достатъчно голямо и може още да поеме. Ние сме предвидели, тъй като сме така дали заявка и ще закупиме, може би през след 1-2 седмици ще ни предоставят от стопанството, производственото в Луковит, около 1500 патици на 45 дни, на които ние сме заплатили 800 с бюджета на нашето сдружение и около 700 ще ни бъдат предоставени по националната програма безвъзмездно. Също така след 3 седмици ще получим, също сме задали заявка от производственото стопанство в град Костенец, 600 сме заплатили и още 500 ще ни бъдат предоставени от по националната програма безвъзмездно. И ще пуснем още. 45 дневни, некъде около 80-90, тъй като не трябва да има и пренаселване. Да, защото колко могат да се пуснат всъщност на тази площ, да не станат пък много. Останалите ще ги пустиме по река Струма, Баластрелите, в язовир Стойковци, детелината на село Брежани, край по речето на Струма, край град Симитли, също така и малко язовирчета по край Зенокос, Брежани и тук Дъбрава. Значи, много ви благодаря, господин Василев, което означава, че не само в езерото, както разбрахте, грижим се за биоразнообразието и да не нарушаваме екологията точно по този начин, като ще има патици от този вид и в другите водоеми. Още веднъж да ги покажем, всъщност зеленоглавата патица е мъжката. Мъжката, тя е с това красиво зелено оперение, а не чак до там красивите, по-кафявите са другите женските, но всъщност важното е, че има биоразнообразие. Yeah.
Има си причина, деси, за това, че жените в природата са по-невзрачните, мъжете по-красивите, защото просто мъжете се борят за жените, а не както е в човешкия свят. Но това е друга тема. България в 60 минути продължава след малко. Ето ни обратно в студиото на България в 60 минути, за да ви разкажем историята на едно много старо дърво. Най-старото дърво във Варна. И то е на повече от 1000 години. Всъщност, ако не се лъжа, на 1053. Не знам как са го определили, но той е представител на вида Западен чинар и е високо 28 метра. Силвия Русенова разказва историята на живота на това дърво. Този хилядолетен чинар от времето на Първото българско царство и днес извисява снага в двора на бившата текстилна фабрика 1 май във варненския квартал Аспарухово. Екоексперти определили годините му през 1969, когато му дават статут на защитено дърво. Възрастта на дървото при обявяването му е определена на 1000 години, като наложим годините от обявяването му до сега, предполагаема възраст около 1053 години. Чинарите са дървесни видове, които не са характерни за българската флора. За тях е характерно, че те са много студоустойчиви, устойчиви са на замърсявания. Именно заради това е прието залесяване в улична и градска среда с такъв вид дървета, поради високата им устойчивост. За тях е характерно, че са и дълголетници. По литературни данни, чинарите могат да достигнат възраст около 2000 години при благоприятни условия. А това означава, че този чинар е в средата на своя живот. Дървото е направило впечатление и на братя Шкорпил. Чешките археолози описват чинара още през 1921 година. Тогава те забелязват, че дървото е било кухо. Според сведенията на братя Шкорпил, светкавица е ударила корубата на дървото. За да бъде опазено дървото от гнилостни процеси и да бъде удължен животът му, хрулупата е запечатана с циментов разтвор. От това дърво има засадени още три дървета, които са на около 100 години вече. Хилядолетният чинар се намира в частен имот, но достъпът до него е свободен и всеки би могъл да го види и да се докосне до него. За накрая сме оставили една от любимите ни теми в предаването – красотата на фолклора. Този път обаче се докосваме до пъстротата и на българските традиции, и на фолклорното богатство на други етноси. Ралица Маринова разказва за предстоящия етнофестивал в русенското село Базън. Рали, здравей! Здравей, Мариана. Както предполагам на теб и на нашите зрители е добре известно, Русе се слави със своята етническа толерантност, както и неговия регион. Този етнофестивал е поредното доказателство именно за това. Тук сме в село Базън, както виждате, изключително красиво. Има много цветя, много зеленина, дори и щъркели си имаме. Но подробности за събитието тази неделя сега ще научим от неговите организатори. При мен е Гюнер Махмуд, която е секретар на местното народно читалище Светлина 1927 година. Госпожо Махмуд, кажете ми колко самодейци очаквате в неделя? Започва в 10 часа фестивала. С какво ще се представят те и колко етноса ще представят? На предстоящия фестивал, който ще проведем на 10 юли от 10 часа в село Базън, ще има 50 групи участници, около 50 групи, 50 групи, около 400 души участници от различни етноси от Русенска област. Като тия етноси са, ще има български, турски, татарски, ромски, арменски изпълнения на песни, на танци, ще има представени на традиционни обичаи. Също така ще има представени на ревю на народни носии и на ръчно такани възглавници.
Звучи изключително интересно. Предполагам, всеки, който има желание и интерес, може да дойде, за да види всичко това, нали така? Ами ще чакаме да заповядат гостите и жителите на селото да заповядат, ще ги очакваме. Благодарим ви за поканата. Продължавам с председателя на местното читалище. Това е Катя Георгиева. Госпожо Георгиева, кажете ни, защо провеждането и организирането на подобно събитие е важно, особено в момент, в който обществото ни е раздирано от толкова много кризи? Ами вие го казахте точно заради това. Първия фестивал беше проведен 2014 година като празник на етносите. И бяхме го направили точно поради тази причина, че в Базан живеят българи, турци, роми и помаци. И искаме да покажем на всички вас, на всички тези, които ще бъдат в село Базан, че тези етноси могат да живеят в изключителна хармония и разбирателство. И красотата на фолклора ги обединява, нали така? Абсолютно, да. Предлагам ви сега, за да остане достатъчно време, за да представим 4 от близо 50-те групи за автентичен фолклор, които ще се представят в неделя тук. Те ще имат предизвикателството в рамките на по-малко от минутка да се представят и да кажат какво ще покажат в неделния ден. Започваме с първата група. Вие сте ръководителката. Моля да се представите. Аз съм Милка Тошева и ръководя група за автентичен фолклор. В неделя ще изпеем и песните Жътва и Песен за Базан. Слушам сега част от вашето изпълнение. Чула, мама, жертва и се разболяла. Чула, мама, жертва и се разболяла. Жертва се пожена, мама, оздравяла. Жертва се пожена, мама, оздравяла. Че се покачила на дърво високо. Че се покачила на дърво високо. Че видяла мама нежената нива. Нежената нива, снопи не събрани. Благодаря ви. Много сте красиви. Изключително интересно звучите. Продължавам към следващата група и вие сте нейният ръководител. Моля да я представите. Здравейте. Нели Василева се казвам. Това е група Любими песни. Ще се представим с две песни. Сега ще чуете част от Песен за България. Слушаме ви, вие сте. Много кахърна, много тъжна песен сте избрали. Сигурна съм, че ще се хареса на публиката в неделя. Сега при мен е Невин. Моля да се представиш. Здравейте, казвам се Невин Мехмедова и съм солист на певческа група за турски песни. Днес ще ви изпея една част от моя любима песен. Нека да чуем как се казва. Чембедимде Гюлюя. В превод. Роза на Кърпата. Нещо такова. И да поздравим всички, които през почивните дни ще отбележат байрама, нали така? Да, точно така. Слушаме те. Чембедим де гюльоя, гюльмедим доя, доя. Чембедим де гюльоя, гюльмедим доя, доя. Детлери карыйорум, гюлери сая, сая. Dertleri karıyorum, gülleri saya saya, al beni kıyamam seni. Благодарим. Звучиш невероятно и изглеждаш наистина много красива е твоята носия. Това е последната група, която ще ви представим. Това е нейният ръководител. Моля да представите вашите членове. Здравейте, казвам се Силвия Мирчева. Ръководя група за обработен фолклор Китка, чиято история се губи някъде в 70-те години. Това са работещи, но ентусиазирани да пеят жени. Една част от групата е това. В неделя се представяме с две песни от Пиринската и от Северняшката фолклорна област. А сега ви поздравяваме с отказ от любима песен. Ще ви чуем след малко. Мариана, цветно, красиво, интересно, шарено, самобитно. Само част от думите, с които мога да определя предстоящия етнофестивал в село Базан. Така че заповядайте в неделя от 10 часа, ако искате да се докоснете на живо до цялата тази красота. Вие сте.
Ето така си живеем ние, българите. Мирно, задружно, в любов, по турите, пъстрите по тури, до цветната българска живица. Заедно сме, обединени сме и не би трябвало да се поддаваме на онези, които искат да използват различията ни, за да ни разединят. И знаете ли какво ми хрумва накрая? След малко започват новините. Със сигурност в предстоящите емисии ще видим много политици. Нека си направим труда да проследим. Ще има ли някой, който истински се вълнува от жестоката катастрофа, която потресе всички нас, българите, днес? Ще има ли някой, който се интересува от това как живеем, какво се случва по улиците, какво се случва в домовете ни и в животите ни? Така се разделяме. До утре!